Dneska majko, истинският народния хумор, неподправеният хумор от Пиринския край, който съперничи на шопския хумор, на габровските витове. Това е един хумор малко по-близо до театъра, до народния театър. Защото македонският хумор преди всичко носи драматургия. Той е сюжетен и е близко до комедията. Абе да ми дадеш 200-300 лева на зем! Аз спия, спия! Абе ке ти ги време бръжа, бе, брачет! Чубе, чубе, спия! И знаеш ли какво ми вика? Или човек ке стануваш, или развод! Брате Димитрия! Какво бе? Кажи ми сега, убаво ли е човек да си гледа телевизия, а? Много е убаво да гледаш телевизия. Абе за това ми трябуват 500 лева. Да ми ги дадеш озаем. Иди при попо. От това село само той има пари. Добро утро, дедо папе! О, дал Бог добро! Какво има? Господ ме праща при тебе. А, он си знае работата. Да имаш да ми дадеш 200-300 лева? Е, имам. Имам, чадо, имам. Ето ги. Ама закъсне, я ги запечатих и у спестовната каса. Ей, закуси даже. Па жената ми сгони да покопам малко да попрча домата. Е, пао ти копаш след нов. Ами, опитах, легнал, ама не може. Ти къде? Жената ме прати на гьоло. Е, златна жена имаш ти на гьоло да прати. Ама да пера, бе. Айде с мене, ще се поразвадим. Ако ме возиш с количката, ке ти сви разгайдат. Ай, станувай. Thank you.
Daruj se, gospodi Ordan, to te Dimitrije Tabutni, mene pop Georgija. Kaj? Nema. Kak nema? Nema. Ete, to je papunjak ni nebota s količката от дьоло и ракия ме за всичко иде на дъното. Тогава ти играме карти. Ами! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Калвели, калвели, а? На здраве, на здраве! Ох, че лъдови! Чакай! Нищо да? Дошъл съм да ми разправите смешки от железно. Лашки. Лашки? Слушай са, ние за лашки ки ти кажем. Право може да не ти кажем, ама лашки колко сакаш. Е на убаво, мара, сала е на убаво, момче, нега. Може и кът теб да рече. Е, нека е кът теб, айде. Айде. И като тръгнала пред него вравела, вравела минала през едни търни ошла в една капинка. И там накрая я настигнала момчета и... Она не мала шо да кажем, рекла, хи, ама си бил дявол. Води ме, води ме, та точно то, дека не мога да ти избегам. Да, много, много искала да бега. Абе, нема лашки, бе. Ние сме много весели хора. Абе, аз ки ти разкажа, как с едни потури се женехме трима браќа. С едни потури? С едни потури трима браќа. Да дойде
Niska majko, Ma ne vidiš, će učitelj mu priličat na mala maš, bre!
Е, па прилетав. Види само очите, не можа ми со сини очите. Е, ми сини се сакат. Сакаме јуре се не можа ми. Така сме си го купили са со сини очи. Како искаш? Ама ти како искаш? Ти не мислиш жена ти е чесна, бре. Ти не мислиш се оженил за чесна жена, бре. Она знаеш ли каква, бре? Јас си како дојда. Знаеш ли каква жена имаш ти, бре? Стигава. Ами каква е? Ја таква е. Убава. Таква е. Таква е. А да тето на кој прилича, бре? Нема ама жали, детето, нема жали прилича детето, разбрали бе? Ама... Кажувај, чија детето, Мари! Ама чуваја тебе! Кажувај! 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 Што ќе те чека бе? Кажувај, чија детето! Шо? Кажувај, чија детето! Кажувај! Абе, чекај бе! Чекајте бе! Кажувај ма! Абе, чекајте малку! Кажувај ме, одушихте бе, жено! Кажувај, чија детето, Мари! Чија детето! Чекај малку бе! Не што чекаме, кој ќе чекаме? Кажувај брзи, Мари. Чекаме. Брзи, кажувај. Ја те удуших ја. Он умре бе. Не може. А ти за како ќе раскажеш ти? А кажи ме. За прасето. За прасето. Нас, който са небесата да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщи ни хляб, дай ни днес и прости нам дълговете ни. И както и ние прощаваме на нашите дължници, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин! Ва на здраве! Yeah.
ти беше права. Прасето нема да се върне. А, кази ме! Ликовет! Брачет, разкажи му за злото куче. И кмето! Добър ден, бе. Добър ден. От дека си? От Троско съм, бачи. Я, аз съм от Докатичо, па да не се знам. Какво? Абе, една беля ме според тебе. Въци тебе одавие кучето, бе. И? Кървала съм да търса зло куче. А, зло куче? Абе, зло куче, бе, ти знаеш, зло куче, много зло куче. Аха, аха. Оооо. Ела. Айде! Айде, Чедо! Айде, Чедо!